е точно важното в момента. Кандрева. Ето, че е прихванал нещо от Андрея Пирло. Антонио Кандрева, феноменално изпълнение. Какво хладнокръвие на този футболист. Италия побежда в резултата. Не всеки ден му се случва на спестия да го изпълнят такава дуспа. Да видим сега. Джан Уити Буфон, този път срещу него е Шави. Шави. Yes. Без поставяне по защитника на Барселона. Роберто Филани е вторият футболист за Сквадра Азура, който ще изпълнява дуспа. Фанал да лъкатия, но не е топката. Точен е Филани, 2-1 за Испания. За Италия, разбира се. Вече и аз явно се поуморих. И Ниеста ще бъде следващият футболист за испански отбор, който застава за топката. И Ниеста. Неговият ъгъл беше уловен. Но ударът му не беше спасен. Де Роси смени позицията си от днешния матч, разбира се, че той е един от футболистите, които имат характер и ще се надгърват в толкова тежък момент да поемат отговорността. Де Роси. Брилянтно изпълнение. Никакъв шанс за Кике Песия. 3-2 за Италия. Жерар Пике. Yes. Много малко емоции са изписани в лицата на Пике и на Висенте Делбоски, но можем да бъдем сигурни, че напрежението е голямо. Топката е за Бинко. Джовинко, никаква реакция от Касия. Джовинко изпълни една от задачите, с които беше пуснат на терена в края на редовното време. Със сигурност в сметките на Чезаре Прандели е слизало евентуално изпълнение на наказателен удар от страна на Джовинко. Делбоски последна. Серхио Рамос. И той с прецизно изпълнение от бялата точка. 4-4. Общо взето не беше подведен Делбоски, Пике, Иниеста и Рамос
отбелязаха при дуспите срещу Португалия през миналото лято. Пета дуспа за Италия. Пирло. Пет на 4 резултат е в полза на италианците. Помним каква дуспа отбеляза на Джокар Андреа Пирло през миналото лято. Общо взето Кандреа в идентичен стил се разписа преди минути. Тук вече напрежението още по-голямо. Хуан Мата. Мата! Спокоен! Хладнокръв! Yes, Мата! Bien caído. Дуспа номер 6 за Италия се изпълни Рикардо Монтолио. Много не може да отцели ъгъла Касиас. През този сезон Икер Касиас дописал само 19 мача в испанското първенство. Разбира се, основната причина това беше контузията. От втората голяма причина Жозе Молин. Толкова малко мачове Касиас никога не беше играл в Испания. Серхио Бускет застава за топката. Срещу Буфон. Спокойно, категоричен. 6 на 6. Но все някой ще сбърка. Тук вече влизаме в зоната на футболисти, които не са били пред очите на треньорите при подредбата. Футболисти, които поне на хартия би трябвало да бъдат по-рискови. Леонардо Бонучи. Бонучи! Ето тук се открива възможността пред Испания. Дуспа номер 7 беше пропуснат от Леонардо Бонучи. Поддаде се на напрежението централният защитник и прати топката далеч от вратата. А Хесус Навас ще има възможност да изпрати Испания към финала. Хесус Навас срещу Буфон. Навас и Испания на финал. Испания ще играе за финал с турнира за купата на конфедерациите.